С оглед провеждането преди няколко дни на така наречения общо сръбски събор, има ли опасност от открита агресия и повторение на престъпленията от 90-те на режима на Милошевич? Не бих казала, че има опасност, но има за нещо подобно, защото все пак сме 21 век и това няма да бъде позволено. Вучич, колкото и да се прави герой, той се съобразява по един или по друг начин с американския посланник, не само с руския, но страхувам се, че Додик може да излезе извън контрола, а зад него стои Вучич, който наблюдава цялата тази игра. Отцепването на Република Сръбска от Босна и Херцеговина, която е една независима държава, утвърдена чрез Дейтонското споразумение и края на жестоката юговойна, би означавало опасност за целия регион, едно възстановяване на този истеричен национализъм, който се прехвърля от едната страна на границите към другата. Додик е неконтролируем процес. Единственият човек, който може да му въздейства, това е Вучич. За успокоение звучи факта, че Вучич каза, че Сърбия подкрепя Дейтонското споразумение, което означава цяла Босна, която е неделима, Република Сръбска, само като част от Босна и Херцеговина, и да се надяваме, че това е така. Но тези идеи във всеки случай не са случайни. Русия подкрепя отцепването на Република Сръбска и тук се получава, Русия играе една много особена роля в Сърбия. Това е единствената страна, Сърбия е единствената страна, в която руснаците могат да дойдат без визи. Белград е пълен с руски граждани, които са пристигнали. И представете си, руснаците, които подкрепят Путин, са добре дошли. Тези, които са на социалните мрежи и организирани в антипутинова група, са обявени като персона нон грата и отиват до летището и никога повече не могат да влезат в Сърбия. Това е едно своеобразно отмъщение, колкото и Вучич да играе, и имаше една визита наскоро на съпругата на Зеленски и на външния министър, мисля, която мина така между капките, и това беше отново игра на Вучича.